Уважаеми зрители, всички знаем много добре, че у нас скандали и побоища стават не само в дискотеката. От следващия скетч ще се уверите сами, че дори в тихо и спокойно място, като градската библиотека, може да стане напечено. Според нас, литераторите са сурови хора. Гледайте и ще се уверите сами. Леко, бе! Извинете, господине, помислих, че е стена. Не маеш къде одиш, бе? С този бидон. Селинджер такъв. Това е библиотека. Ви ли ще ми казвате, внимавай, бе? Пушкин Маринкин. Що се заяждаш сега? Толкова ли си Фрост? Робърт Фрост? Аз, ако съм Фрост, вие си Пруст. Напълни се с простаци в библиотеките. И в библиотеките. Гидьон, опасаната гидьон. На мен такива гей-юмилевци, като тебе, направо сте ми отворили книга всичките. Гей-юмилевци! Добре, да нали се извиних? Орхан Памук ли имате в ушите си? Не се ли виждаш, че за Ницше не ставаш, бе? За Ницше! Абе, Педер Педерсен. Маркес ти стара. Дума, ама ти е мръсна. Да ти го Тургенев. Да ти го Набоков. Кавка ти Лелина. Гогол да го бараш. Айде, Димчо, да те няма, бе, Дебелянов. На къв се правиш, бе? Рамбо, Силек. Я върви на Карл майната си. Един Синкевич под окото. А братя Грим по муцунка да искаш ли? Искаш ли? Кажи, бе! Ей! Искаш ли, бе? Ей! Цървул! Цървул? Цървул! Това под кого е? От Христо Стоичков. Не съм го чел. Не сте го чел? Не. Моля ви се, горещо ви го препоръчвам. Българска проза, Да? Английска поезия, Стига. Харманлийска школа, Пловдивски дух, южноафрикански стил. Невероятно. Извинете, имате ли цървул от Хъса Стоичков? Извинете. И аз...